Шпионско наследство е триор, разглеждащ теми като тези за морала, патриотизма и средствата, с които се постигат на пръв поглед благородни цели. Питър Гилъм е отдавна пенсиониран от британските тайни служби агент, който необезпокоявано живее сред тишината и красотата на френското си имение, доденият в който бившите му шефове го призовават в Лондон. Там Питър ще трябва да даде обяснения за операция Windfall и за своите и на британското разузнаване действия довели преди години до смъртта на двама души, а също да направи преоценка на собственото си минало. Авторът на книгата Джон Локаре е английски автор на шпионски романи и едно от най-големите имена в света на шпионския трилър. А книгата му «Шпионско наследство» е майсторски написана история, която ще донесе голяма наслада на всеки почитател на този жанр.